Специалност Public Relations беше създадена по инициатива на ЮНЕСКО в България, като Христо Георгиев ме покани един ден в Външно министерство да направим един проект. Спечелихме проекта, той е международен проект, където 6 страни кандидатстваха за 3 места. Така се случи, че първи ние спечелихме. Значи 1993 година започна установяването на катедра по Public Relations и значи, първо имахме курсове на преподаватели, след това чуждестранни професори идваха, от Австрия идваха чудесни преподаватели, от Франция, от Англия, от Белгия. Виждате, че Public Relations всъщност е рожба на една международна комуникация. Значи, първият въпрос какъв е? Накратко, аз съм завършил телекомуникации. МЕИ-то съм завършил. Работил съм вестник Орбита за наука и техника като журналист в продължение на 2 години. След това 3 години аспирантура, Институт по социология, докторат и след това хабилитация и нормална професорска кариера. Това е едно предизвикателство, защото човек трябва да прояви интелектуална гъвкавост и морална устойчивост от много съблазни наоколо. Непрекъснато политици, икономисти и мафиоти се съблазняват и се притискат. Ти трябва да устоиш. Но мога да ви кажа, че има ли човек ясна ориентация, какво знае за себе си, какво иска да направи със себе си, тогава той има един живот като приключение. Че аз сега като тегла чертата, казвам, да, аз съм живял в Сиатъл. Сиатъл, Тихи океан. Прекарал съм 3 прекрасни месеца. Да, в Бостон съм прекарал 3 месеца разкошни. В Плимут 3 години. В Монреал съм бил. 4 години с борда на директорите на ИПРА. Изобщо, ключа и истината е непрекъсната специализация и непрекъсната диверсификация. Гъвкавост. Гъвкавост, но ти трябва да имаш и ясна програма. Житейска програма. Без тази програма си като сламка от вятъра. Значи, журналистиката е нещо като противников отбор на едно и също игрално поле с пиара. Не може да стане матча добър, ако едните и другите са слаби. Напротив, и журналистиката, и пиара се съревновават за грабнат общественото внимание. И тези, които се умеят да го направят, излизат победители в играта. А от цялата тази работа, кой е печели? Публиката. Публиката печели това, че получава информация, получава нови идеи, нови измерения на този свят. Ние живеем в един многоизмерен свят, който непрекъснато се променя. И журналистиката в това отношение има ключова роля. Да ориентира хората, да предпазва хората от по-големи нещастия.
Ами, нуждата е огромна, защото непрекъснато обществото се сблъсква с конфликти, предизвикателства. И винаги тия предизвикателства са на ръба, дали ще пропаднеш или не. Такъв е живот. И обществената паника, която обхваща и банки, и ебола, тази епидемия, и обществената паника, която е свързана с Украйна. Изобщо обществото е крайно уязвимо сега. И при тази уязвимост журналистиката играе важна роля. Важна роля и като средство за предпазване, превентър. Също така и журналистиката бие камбаните, тревожните камбани. И зато харесвам журналистиката. Някой път бие пресилно кампаниите, но социалната глухота е голяма. Зато и за политици, и за обикновените граждани, журналистиката трябва да удря камбаната сила. Значи, първо, пиара е работата с обществеността. Нагласите на обществеността е едно добро отношение към организацията. Елиминира вътрешните конфликти в организацията. Пиара предусеща назрящите конфликти и по този начин рационализира ръководството. Имайте предвид, че много от ръководителите, съвременните ръководители, имат това вътрешно чувство за public relations. Но public relations, за разлика от тях, се изгражда по системен начин. И човек трябва да има много валенции, за да може да се вплете в тази мрежа от влияние. А пиара точно изгражда мрежата от влияние. През журналистиката не е точно така. През журналистиката публичността е силата. Public relations някой път не е така откритата публичност, ами така наречените псевдосъбития. Псевдосъбития или пък изяви за привличане на общественото внимание. Просто разликата е голяма. Значи едната професия работи върху публичността. Това е мост, това е лоста, искам да кажа. А пък другата, public relations, е добрите отношения, добрите връзки, мрежата от контакти, което при журналистиката не е необходимо. Значи искам да кажа, че благодарение на ЮНЕСКО, на Христо Георгиев, от тогавашен ръководител на ЮНЕСКО, той ми дига телефона. По това време бях току-що назначен декан на факултет по журналистика. И каза: Тодоре, има едно чудесно предложение да станете член на ИПРЕН. Това е Международната асоциация по Public Relations. И отидох импровизирано в Монреал на тази среща. Те взеха, че ме харесаха хората и ме включиха в борда на директорите на Монреал. 4 години подред ходих и благодарение на това посещение на ЮНЕСКО, благодарение на Христо Георгиев, пак подчертавам, и благодарение на хора като Бокова, изобщо позитивно настроени хора, значи
се превърнаха в трамплин за развитие на специалността. И лично за мен беше абсолютен шанс. Аз като журналист не съм си мечтал, че някога ще стане подобно нещо. А ние издадохме книги, издадохме първи учебници по Public Relations, получихме добри хонорари. Изобщо на всичко отгоре получих почетен знак, златен знак на ИПРА, на Международната асоциация по Public Relations. Изобщо толкова много честване не съм се научил да се случи, но нещата сами се нагаждат. Не можеш предварително да си ги оставяш. Просто е като един пъзел подвижен. Някакси съвсем естествено, както дишаш. Това е.